Здравейте, приятели! Аз съм Едитор 40. Днес продължаваме поредицата Minecraft Survival. Този епизод е епизод 3 и както си спомняте от миналия епизод, почнахме да правим тази къщика. Събирахме стъкла, какво ли не, дърва, много работи събирахме. Тъй, че нямах дърво, трябваше да събирам пясък, а пък ми трябваше дърво да ги печа. И не смогнах пак да направя къщичката, но този път да успея, защото иначе пак ще трябва другия епизод. И мисля вече да почваме, само да се оправя настройките. Би трябвало пак да ме чувате. Така, да. Така. Вече имаме малко стъкла, което е добре. И айде. Едното стъкло отиде на кино. И баш едно ми трябваше. Я печката изпекли ли са, за да има малко. Цък. И тук сега ще ви покажа как ще го направя. Какво ми пречи? Да. Имаме ли врати? Не. Което не е много добре. Но ще си направим. Така. Къде са? Ето ги. Ето, да, добре. Така. Помните в миналия епизод даже си направих айрон кирка. Имам дървовчици. И този епизод се надявам да успея да направя къщата. Но не съм много убеден. И изпекли са се. Не са. Да, не са. Добре, ето така ще... Ого, тук нападна. Към е така. Сега ще я продължим натам. Имаме си капостон. Тая дупка или в този или в другия епизод ще я оправям, защото вече в миналия епизод спомнят, ако си спомняте, сигурно 5-6. Еш! Кирка. Край мен има много дупки, което не е много добре. Да мога и да падам и какво ли не. Не де, то ги слагам. Омага. Много съм прост. Маха се тревичко. Не си ми нужна. Още откача. Право ще поводя. Жива, мръсни, тъпи, прости, тъпи травки. Така. Тук. Бягайте, бе, казах ви да се махате. И ето така ще бъде. Всякъде са стъкла, са хубаво. Обаче не знам дали стъклата ще ми стигнат. Защото той и за отгоре ще трябва. На горния етаж ще правя още един. Там ще ми е спалнята.
И да, няма да ми стигне. Простият мерник. Не! Хайде. Бошки. Какъв съм прост. Къде влезох? О, гъй, дъжд ли завара? Хора, днес не ми е ден, аз ви казвам. Тук. Да, аз бях забрал за това, бе. Няма значение. Мале, колко бързо паяс това. Дали ще посъбере пясъка. Погледнете колко изключително бързо. Тук има вълна. Добре. Но аз не съм дошъл за вълна. За пясък. Аре, бе. Аре, не! Колко вече имам? 29. Стига толкова после, ако трябва още ще дойда. Колко хата. Направо. Аз съм взела 8 вълна, ама няма сега да ги печа, защото не са ми толкова нужни. Ела, бе, овцо, къде си? Лами, да. О, това, бе. Да, у нас тук. Дето си взимах кабълстон, помните ли от предния път? Нещо много съм се разпял. Трябват ми дървени столчета, каменни столчета, но... Що не ми излизат? Или път се правеха в разделителя. Сега ще го разберем. Не. Да, ето ги. Ще направя... върми, добре. Добре, си върми тук. Ще го оправя! Мага. Това светкавица. Направо, ако ме беше ударила, гушвам букета тотално. Аре, бе! Глей. Не може да се сложи как човек иска. What the fuck? Разгир. Мале. Направо. Как святка. Подаря един монстър. Ау. Какво ми би? Ау. Не, майка ти. Не, мамо, майко, мамо.
към къщата, бе. What the fuck is... Ела насам, бе, кръставичар. What the fuck is my banana? Аре, бе, циганин. И мерси за кота, и без това ми трябваше. Мале. Какъв гръм. Направо. О, я гледам да спа. Зомби. Тихо, зомби. Сега е по-друга идея, си слънчица. Не от 9 гърмът светкавици, бате, ме направиха на нещо. Между другото, май ме гръмна една светкавица там. Падна баш до мен. Право. Тая къща ще ме умори. Гледай какво е просто, бе! О май гад! Погледни го, бе, погледни го, това просто тъпо от нещо, бе. Туда ти се не види. Погледни го, бе. Това, което... И... Им бех по-близко до него и... Майко мила. Тия ями вече яко ме нервират. Направо умирам от желание да ги запълня. О, хора, връщаме се след малко. Добре, хора, ето върнахме се, оправих го тук. Защото ще да ме умори. То не, че не ме умори. Направо ми скъса нервите. Камера се нахвърля. Това да се изпече. И мисля да привършвам епизодчето. Добре, хора, това беше от Minecraft Survival епизод 3. Ще се видим другия път, когато направя следващия епизод. Аз бях Editor40, вие моите зрители. Благодаря. Ще се видим скоро и